Здравейте хора, аз съм Megacraft и днес ще снимаме как да си направим Minecraft сервер от Minecraft.net. Преди да започнем, моля ви, клипа е малко така, малко по-странен от другите, които правят клипове. Затова, че искам да си увеличите звука на макс на компютъра и ако сте на ако сте на компютър, си намалете тонколоните, почти да не се чува на тонколоните, а на компютъра на Mac. Добре, благодаря ви за това и да започваме. Така, влизаме в Mozilla или там, където вие искате. Изчаквате да ви разреди. Така, през това. Така. И пишете Minecraft.net и давате Enter. Така. Сега, след това отивате на Download It Here. Отивате Multiplayer сервер и тук си сваляте Minecraft сервер 188XC и го даунлоудвате. Така. През това време да сейвате файла. Сейв. През това време аз ще направя нова папка, new folder и се казва Minecraft.net сервер. Така. През това време, докато ни се сваля, той ще се сваля, бърка се, извинете. Ще пуснем Minecraft за малко. Така. И така. Готово. Стартира се Minecraft. И сега това вече не би трябвало. Сега отидете на Minecraft сервер 1.8.8. Натискате Run. Така, и тук виждате ни глупости, Blocks, Minecraft сервер, L и Servers. Чакате да ви се заради. Тук сервер, да, и L. Това е дали се съгласявате с правилата на Minecraft.net. И пишете True. Така. И натискате Save. И затваряте. Така, нали нагласите си там на 1.8.8. Така. Отваряте на Minecraft. На Minecraft сервер. Пак натискате Run. Отваряте долу Minecraft. И чакате. Нали, докато ви се заради. Да, и това ми е Minecraft сервер. Обаче сега го затваряме. Нали, ползваме го. Така. Видите ли това сервер? Ето тук тази папка. Значи натискате я. Видите ли това онлайн мод? Това означава, ако сте скупена игра, трябва да ви е на 3. Обаче ако не сте скупена, както мен, например на мен от Замунда, пишете false. И тук сервер IP, пишете CMD и пишете IP config. IP configuration означава това. Натискате и гледате. Натискате mark. Копирате това и натискате Enter. Така, след това на сервер IP слагате този IP адрес, сейвате го и го затваряте. Така, сваляте си Minecraft долу. Така, отидете на Minecraft сервер, натискате Run. Така, и сега ви се включва сервер. Отивате на Minecraft, отидете на групова игра. Така. Само да изтриеме тези сервери. Така, изтриване, така, ще го дам на голям екран да виждате по-добре. Така, добавяне на сервер. Какво е това? Извинете, това е бъг от Minecraft, не от моят компютър. Защото никога сега не ми се е случило така за първи път, извинете много. Отказ. Чакайте само да видиме. Да, ето Minecraft Memory USM и тук ви върви, значи добре. Ви актива трябва да е така. Добре, сваляте долу. Групова игра. Добавяне на сервер.
тук си поставяте пак също IP и натискате готово. Ето пинг и влезете в сервер. Влизане, добре, изчаквате. Така, чакваме една секунда. Айде де. Защо не може? Подкаст, значи, що не става, пишете localhost и натискате готов. Това, и натискате тук localhost. Що не става, бе? Така, директно свързване. Localhost. Server. No. Connecting. Така, поставяте го и присъединяване към сервера. Малко ще се забави. Може би. Така, я да видим. Така, ето. Извинете, просто не съм стигнал толкова да чакам. Просто много страници съм отворил долу, много файлове и затова може би. И това е вашия свят. Може на мен още да ми се сетвам света, да е на вашия ви се може би по-бързо. Не знам как е на вас. Приклещен съм. Интересно. Така, тук влезете си сервера. Влезете, нали, тука. Да, ще да ви покажа как да се измъкнете по-бързо, но остана и така. Влезете си в сервера. What the hell? Може би CMD-то ви се променил. IP Configurations. IP-то ми също е, защо така? Директно свързване. Присъединяване към сервера. Свързване. Така. Добавяне на сервер. Localhost. Знам защо. Без исках съм затворил това. Без исках съм затворил Minecraft сервера. И затова не ми е тръгнало, нали, но чакай сега. Ето ви го, така, добавяне на сервер, така, добавяте си го. Така, ето Minecraft сервер, така, свързване към сервера, влизане, изчаквате една секунда. На вас вече мога да ви се направим. Но запомнете, когато влезете в такъв Minecraft.net сервер, моля ви се, изчакайте една секунда да ви се сетне целият свят. Моля ви се, не мърдайте, защото може после да ви полаги малко. И заради това една минута не е чак толкова много време, така че изчакайте. Но аз сега започна и ще... Нали, ако тръгна някъде, ето. Така, ако искате да сте на Game Mode, тук влизате в сервера, пишете наклонена черта, и вашето име, например, моето име е Megacraft. Така. И натискате Enter и тук ви са изписани дадени права на Megacraft от сервера. Така, и пишете Gamode. Опа, извинете много. Едно. И вашия режим на игра е променен. Така, ето. Дълвидески, отваряне инвентар, посиление, не е много съм добър. И това е мен, аз съм Megacraft. Абонирайте за мен, също гледайте F1 Go, той е много добър. И така, до скоро.